А, здравейте, тук при мен е Коко. Аз съм Tego и това е нашия хом. И това е първи епизод в Пи България. А, и като първи епизод смятам да направя томбла, да събера повече абонати. И вие да имате някакъв шанс да получите хубави айтеми. Айтемите са много хубави. Всеки един ще се зарадва. И томблата ще изтегля на 40-50 абоната, защото си заслужават айтемите. И, и айтемите са ето тези. Monster Spawner, 3 легендарки, Full Enchant Match, Full Enchant Citizen Breaking и ето тези айтеми за повършинки. Няма ги казвам, вие си ги виждате. И ще ви дам един стак обикновени ябълки. Ще ви видя. Той заглуши. Така. Това е нашия спаун. Хом. В момента е 4 часа съм обяд и в сервера има 85 човека. Аз съм Warrior и Коко е Warrior. Мога да му гледам инвентара, вижте. И има други хора. Така. Добре, и това смятам да открипа. Ще има други клипове с приятели, как се бием. То ще го има в описанието. И чао. И чао.